Така как да видите един шамар на един педарас, като Ваня Късенко страшна на улицата вчера. Да. Който не знае, бе, който знае. Така. Как е така, колко вас да стои. Само да тръгнете да го ударите. Няма правите с това. От тук е така. Ще после ще щуп палеца, но череп, твърд. Е с това е от тук. Е така. Е така. Направо пада нокаут. Айде сега ще ви покажем как се удрят така, как. Защо не пада? Ако се ударил така направо, са. Като ударите не направят така. Да се здравите, защо е така виж са. Не мога го целите, он ще ви удари и направо не знам. Трябва така да ударите. Е така направо. Не така, а така. Видите. И направо пада на земята. Ако не пада и не става тук в главата, е тук. Врата е така. О, направо лети някъде си. Ай.